Морето няма нужда от човека, но човекът е този, който има нужда от морето. Морето се унищожава в момента и продължава да бъде унищожавано. Единственият вариант да сме сигурни, че това, което ползваме от морето е чисто, е да пазим самото море чисто. Дайте да видим какво наистина се случва, да направим изводите, а не да предписваме антибиотика преди да сме поставили диагнозата.